И здравейте на всички, аз съм GameDestroyer, а вие сте с петия епизод на HogwartsLegacy. Продължаваме, като преди да отидем в клас по хербология, попаднах на някаква загадка, която искам да реша. За целта трябва да направим нещо с това, а тук просто можем да ги менкаме. Така че слагаме първото. Идваме горе. И по пътя на логиката слагаме последното. Добре, отворихме го най-накрая. Нека да видим сега какво има вътре. Нещо. И нови очила. Дайте да ги видим. Тези са доста по-добри. Слагаме ги. Макар и да са малко грозновати, са по-добри и то значително. И добре, нека да отиваме в клас по хербология. Предполагам, там ще учим нещо за растенията. Нов fast travel, което винаги е добре. Нещо за взимане. Няма. Давайте. Давайте да потегляме. Започваме. Тук е доста яко. Ето го и Себастиан. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Oh, hello. Здрасти. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing ball. Как го изяде? Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Мандрагори? Или? Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. О, да, това са мандрагори. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Вади мандрагората. Quickly, place your mandrake in the new pot and pat down the soil. Мисля, че стана шумничко. Окей, слагаме я. Сега е по-добре, като че ли. Like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease.
Вече си имаме и прозорец отново. I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all Ето я и Нати, помежду другото. a brief word with our new student. Не можем да говорим с нея. И Себастиан беше тук. Ето го и Себастиан. I wonder if hippogriffs like not grass. Did you Но know можем да that говорим you с can тази. use the mandrake to defend yourself? Макдоналд. Why, the very idea. Окей. С някой друг можем ли да говорим? I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. Окей. И с The този best time можем. to plant a seed is last season. The second best time is now. Тук I също. should think Professor Garlic would be more careful with her mandrakes. Добре. Давайте да говорим с професора. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Чак пък да сме се насладили. Но хайде. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Окей, Professor. трябват ни Picked някакви them up in семена. Hogsmeade. You visited Ah, the ние magic имаме. weep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Добре, ще отнеме време да пораснат. balance my star thistle arrangement. Давайте да съдим. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Добре. Слагаме тези, като след 10 минути ще са пораснали. Чак отгоре направихме облаче, което да им вали. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the Okay. other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Лошо, ще внимаваме. Now remember, a wand is Окей, not a trap. ние сега сме нагоре. Но можем ли да говорим отново с нея? What should I be doing right now? I'd like you to get Ясно. some hands-on experience with the Chinese chomping cabbages. They're in the greenhouse, just across the footbridge. Mr. Pruitt will assist you with them. Окей, значи отиваме. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese Leander, chomping cabbages. okay. Up these stairs will take us there. But your lead. Тръгваме. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's Аха, thinks he's really ама good. той Себастиан е You добър, но не е outsmarted по-добър him. от нас. It was brilliant. Oh, Не знам, аз кръда всичко, което мога да thank гепа. you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Typical Slytherin trick, dropping a dragon skull on someone during a fight. We Gryffindors fight with honor. Here we are, home of the Chinese chomping cabbage. Окей, тук сме. Now, see that dummy? Аз кръда някакви работи, Have разбира a се. bit, and they'll do the rest. Какво трябваше да направим?
Аха, ясно. Не. Чакайте ги вземем и тези. Окей. Сега като съм го еквипнал, как да атакуваме с него? Нещо не разбирам. Добре. Ясно. Хвърляме още едно. И още едно. Тези са доста яки. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. Да, определено могат да влезат в употреба. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Окей, връщаме се в клас. I'll see you back in class. Аз тези мога ли да си ги взема? Експилиармус. И го няма. Ревелио. Охо, видяхте ли тук какво има? Много свитъче. Трябва да намерим как да отваряме тези. Което ме навежда на мисълта, че тук можем да попроучим. О, вижте, имаме Круцио, Авада Кадавра и Империо. Депулсо, Десендо. Но не виждам нещо, с което да отключваме. О, това е много яко. Както и да е. Примерно, една левиоса и едно акцио. Нищо не става, така че си бием шута. Насам дали има нещо? Добре. Връщаме се. Има някакви работи, които да вземем. И от тук беше насам, нали? Да. Още 4 минути преди да порасне растението. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much Да, trouble. готини растения. Any bite marks or Вършат работа. missing digits? And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. По принцип не ни интересува много за растения, но ще кажем другото. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Помежду другото, дали си има българска дума за хербология? Не съм сигурен. Сега. Имаме нов квест. Предполагам. 3 минути трябва да го изчакаме това нещо. Я да го проверим. Добре. Може да поразгледаме. Нека да видим. Обаче преди това, коя е новата ни мисия.
Клас по полшанки или клас по отварите, което е готино. Натам ще ходим. Я, тук имахме нещо. Ох, без да искам хвърлих едно такова. Инвентори. Добре, нови растения. Окей. Също имаше нещо. Окей, както и да е. Дайте да разгледаме отвън, докато пораснат тези работи. Revelio. Охо, съндъче. Ръкавички. Кой ти ги дава? Винаги има полза от това да обиколим. 16 офенс. Слагаме ги. Макар че по принцип черните кожени ръкавички ме кефат повече от тези бели текстилни ръкавички. Но 16 офенс си е 16 офенс. Сега, това порасна ли най-накрая? Или все още чакаме? Още 2 минути. В такъв случай ще пообикаляме, а най-вероятно вие просто ще видите, ако намерим нещо интересно. Съндъче, който ни даде нов клок. Нов клок, който обаче е заключен за 9 левел. Добре, почти е готово. Събираме го. И веднага посадихме ново. Така че просто си бием шута. И отиваме към класа по отвари. Окей, давайте да започваме. Revelio. Отново стана лагаво. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Добре, оправи се. wooden potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might Те сега come ще in ни кажат как да Yes, си правим Professor Sharp. хиловете, предполагам. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Точки за Рейвънклау. Това не ми харесва. Трябва да е само за Слизерин. You never know when you might need it. Please begin. Започваме. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Окей. А помежду другото много ме Please кеф be как го правим, meticulous като when просто adding си powder to въртим your мишката. potions. One errant sneeze could be disastrous. Добре. Вадиме черпака. И ще пробваме бобеца. Ще побъркаме малко. Бъркаме, джуркаме, джуркаме. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. Да. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class.
and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me Добре. when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. О, разбира се. My parents considered Ще видите, keeping че me home ние from нямаме school this късмет, year ние after the просто сме rumors of a топ. goblin. Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. Тествано е, работи перфектно. My Wiggenweld potion's utter rubbish. Wish I could just replace it with one from J. Pippin's. Don't Okay. fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. Я да видим. Professor Sharp must have learned a lot during his Revelio. time as an Auror. I wish he talked about it more. I was impressed that you were able to answer Professor Sharp's question about the Wiggenweld potion. Oh, you're the new student. I've heard much about you. Thank you. I'm Amit, by the way. Pleasure, truly. Ой, And за нас е I've never удоволствие. seen anyone brew such a flawless Wiggenweld potion on their first try. Well done. А ние сме топ, бе, човек. Ние всичко правим от първия опит. Няма друг такъв като нас. Волдемор, Хари Потър, Дъмбълдор, всички пасти ядат. GameDestroyer, най-добрия магиосник. Окей? Glad I was able to get it right the first time. You must simply have a knack for potion making. Some students seem so confounded by potion recipes, it's as if they're written in Имаме gobbledygook. нюх към всичко. A fascinating language, by the way. Neither here nor there, really, but I am a self-taught speaker. Merlin's beard, good conversation is the enemy of free time. I must return Добрият my разговор book, е Gateway враг to на the Five времето. Stars, Много добре before my казано. next class. Уникално. Speaking of stars, we'll be in astronomy together. You'll love it. Professor Shaw is firm, but quite clever. See you soon, no doubt. Сега. Насам. Я да видим тук. Fine job brewing your first Wiggenweld potion. But there are many potions yet to learn. This is going to be a busy year. Ние ще ги научим всичките за 2 секунди. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Да, чул е He правилно. did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do Gareth say so Weasley. myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be Так му и everywhere. аз това се чудех, дали има роднинска връзка с Anyone with a професор Уизли. frog-sized brain can brew an Endurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply Okay. need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Ще му вземем? Що да не му I'll get вземем? you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Добре, влизаме. Can you remind me what you needed again? I was hoping you could get me a Fwooper feather from Sharp's office. It's the last ingredient I need to complete my potion. Окей, взимаме му го. Това какво е? Някаква нова дръжка. Тези няма да спра да ги мятам постоянно. Сега. Гир. О, това е доста по-добро. Слагаме го. Само че къде е това, което взех? Като че ли бяха някакви кожи. Както и да е. Не знам какво взех. Ето го. Добре, просто някакъв итем. Той ни е дал бележка. Кеме съндъче. Това е перото, което ни трябва. Ще му вземем перото. Някакви яйца. Ще вземем яйцата.
Ние ще украдем офиса му. Даже ако има нещо скрито, и него ще го вземем. Но изглежда няма. Окей, давайте да правим полшънка. Ето я и Нати. Here's the flopper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Endurance. Даваме му перото, а той е доста доволен. Окей, сега. Почваме новата ни полшънка. Много ме кефи как се появява казана. Сега. Правим тази. Три секунди време. Инспект. Значи тук можем да си правим полшънки. И не е лошо да си направим полшънки за... Какво стана? Добра работа, да. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor again. Взеха им точки. Това е лошо за тях. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. На него му е ясно, че сме му помогнали обаче. Дайте да накрафтим и една такава. Тя е за 1 минута. И давайте да говорим с професора. I brewed an Endurance potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Така е, да, помогнахме му. Няма да кажем, че не сме му помогнали. Стоим си за думите. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Okay. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Добре, това беше. Сега. Нямаме обаче вече за никаква полшънка, което е лошо. Тук обаче има едно злато, което да си вземем. Хубаво е да взимаме всичко, което можем, понеже от към ресурси сме много зле. Добре, този домашен дух, откъде знае? Професора ли му е казал? Дайте да говорим с Уизли. That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Нищо не е станало. Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise. Fewer explosions. Ясно. Добре. Отиваме да говорим с Кроуп. Revelio. Като ще спамим Ревелио, разбира се. Колко е далеч?
200 метра. Още едно метнахме. Revelio. Добре, взимаме това. Добре, Scrope. Who is Скроп ни Scrope? оставя бележки. Излизаме от Хогвартс и отиваме да говорим с Скроп, което малко започва да ми мирише на някакъв капан, честно да ви кажа. Revelio. Levioso. Примерно, акцио. О, това е доста яко. Добре, пускаме го. Revelio. И разбрах каква ни е идеята. Accio. Пускаме го тук. И от тук се качваме. Окей. Pumpkins. Ah, I think I know just the place. Revelio. Между другото, да, отиваме долу в селото. Но тук имаме още такива, които можем да ударим с левиоса. Давайте да потегляме надолу. Като може би не е лошо да събирам някакви растения, за да можем да си крафтнем хилове. Но това ще е по-натам, понеже стигнахме до тук. Revelio. И тук търсим нова бележка. Там горе като че ли има нещо. В тиквата ли? Ясно. Down to the water's edge. Добре, This had до better not водата. be a trick. И аз се надявам да не е капан. Има ли фал демидж? Явно не. Това какво е? Incendio. Levioso. Левиоса. Нищо. Но пък имаме някакви гъби. Accio. Акцио. Топ сме. Само че преди да влезем вътре, ми се иска да видим какво търсим тук. Това не можем да го щупим. И синематик. Ето го духа. Thank you for coming all this way. Ма разбира се. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. Никой няма да знае. Happy to help, especially if you can shed light on the book. Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honour her wishes. Scrope Okay. would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring.
Как знае? How did you know that I'd found a book and that it's missing pages? Scrope and the other house elves are good at staying out of sight. Scrope hears and sees many things in the castle. Scrope knows how to keep secrets. О, това е добре, че знае как да пази тайни. Такъв човек ни трябва. Или по-скоро такъв домашен дух. Нека да ни каже за пръстена. Tell me more about this treasured ring. Oh, it's adorned with the Black family crest. The headmaster would be pleased with Scrope for returning it. Окей. Какво е станало с ушите му? How did you injure your ear? The Blacks have a tradition of decapitating their house elves when their service is no longer required. One day, dear Apollonia was understandably frustrated with Scrope and got a bit too eager with a cleaver. Scrope was able to convince the sweet girl of his value and now views this small injury as a reminder of her good heart. Страшно добро сърце, няма що. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope Добре. is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast and place it on the pedestal there. Good luck. Окей. Scrope will wait right here for you. Само че, преди да продължим, искам да влезна в пещерата. Трябва да има нещо яко вътре. Със сигурност. Дайте да вземем и тези гъби. This could prove dangerous if I'm not careful. Ще внимаваме и няма да е опасно. Съндъче. Нов шал. Това ли беше? Очаквах малко повече. Ревелио. Добре. Това беше тъпо. Наистина очаквах малко повече. Но все пак сме в началото. Какво да ни дадат толкова? А тук какво има? Примерно, ако вземем това и го докараме тук, интересно. То просто изчезна. Няма значение. Продължаваме надолу. Като ще видим с какво ще ни забърка Скроп. Ревелио. Охо. Тук ще се бием с нещо. Това направо ни пръсна. Поеми си, поеми си. Инсендио. Експилиармус. Левиоса. Акцио. Инсендио. Взимаме един хил задължително. И един експелиармус трябва да го гътне. Гътнато е. Но вече нямаме хилове. Така че спешно трябва да накрафтим. Това не е ли същото? О, те са две. Експилиармус. Левиоса. Акцио. Протего не свърши голяма работа. Добре, мисля, че ще умрем. Трябва да внимаваме. Трябва силно да внимаваме. Така. Унищожаваме го това. И се хилнахме, ако не е друго. На макс кръв сме. Но нямаме хилове. Имаше още едно обаче. Едно такова да поеме. Експилиармус. Левиоса.
Може би да доджваме по този начин. Expelliarmus и Incendio. Да, така е доста по-ефективно. Lucifer, Expelliarmus, Leviosa, Actio, Incendio, Expelliarmus. Добре, отново сме на малко кръв. Expelliarmus. Incendio. И още един Expelliarmus. И е време да пада. Но тези са доста тегави. Сега, от тук се качваме. И продължаваме надолу. Надявам се да... Защо водата стана толкова зелена? Надявам се да няма повече такива, понеже са доста тегави. Сега сме насам. И от тук влизаме в някаква пещера, където явно ще търсим пръстена. Междуто отново сме на пълна кръв, което е добре. Докато плуваме, не можем да правим ревелио. Why would I need a piece of toast? Какво е това нещо? Suppose that's where it goes. Даваме парче. Филия. Оставаме филия. И някакъв нарисуван октопод я изяде. И ни отвори вратата. Окей. Перфектно. Ревелио. Тук имаме книга. Could it be? A visitor? Аха, той си носи главата. Добре. За момент си помислех, че е само глава. The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? A house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here. Ah. Sorry to say, I sold the ring a long time ago. Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. Добре. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. Може ли да ги I'd имаме? like to have those pages if you don't mind. They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next? Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages? Добре. Как е загубил главата I си? think I could guess how you died, but who did it to you? I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze. After that, I felt, well, light-headed. That's all I remember. Hence, if you Добре. do visit the cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. Сега. Защо тост? Why did I need the toast to get in here? Oh, that was Apollonia's idea. Seems some squids love toast. They should have taught you that at Hogwarts. Ми не са ни учили. Как са откраднали от някоя си? How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? А, да I didn't откраднеш от steal the полтергайста. pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor, whatever's sure to cause the most chaos.
He dropped them after a particularly aggressive romp through the library. Добре. Виждаме се в I гората. suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. Сега. Преди да продължим, тук имаме съндък, който ни показва някаква пръчка и някаква свещ, мост, някакви руини, село и дървета. Нямам си на идея. A map. It doesn't appear to be connected to Върткаме. the missing pages. А, това е карта. Just hang on to it for Ясно. now. Тук имаме някакъв скелет. В такъв случай отиваме при Скроуп и най-вероятно после отиваме към забранената гора. Hello, Scrope. Thanks to you, I was able to enter Apollonia's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. Phew, that boy was never good enough for Apollonia. Oh, what of the Black family ring? I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago. Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Well, Да, ще му Scrope трябва takes друг some начин. consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to House Elves. Окей. Поредната успешна мисия. Сега обаче. Нека да видим на къде да поемем. Като за целта това не е лошо да го направим. Но също е странична мисия. Така че може би чакаме съобщение. Нека да повървим малко и да видим. Аха. Вече не е. Ето го. Ето я. Добре, в такъв случай поемаме към забранената гора. Имаме ли някой fast travel? За по-бързо. Имаме, да. Отиваме там. Сега, от тук директно навлизаме. Само че преди да навлезем в забранената гора, мисля до тук да приключи този епизод. Аз бях GameDestroyer, ако този клип ви е харесал, може да го харесате и да се абонирате за канала ми. И до следващия път.